Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, че отново се събираме в това осветено място и вярваме, че преди да дойдем Ти си тук на това място с Твоите ангели, със Святия Божи Дух, ние Те молим, Исусе, да погледнеш милостиво над нас. Амин. Бъди милостив, Господи, защото сме човеци и се люшкаме наляво, надясно. Ти си съвършен, единствено Ти, Господи, си праведен. Амин. И Те молиме да ни благословиш. Амин. Да ни благословиш, Господи, с благодат. Благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече благодат за изпълняване на Твоите заповеди, да бъдеме като ние домостроители, които построиха къщите си на Канара. И ние виждаме, че валят дъждове, идват бури, урагани, пожари. И ония християни, които са построили къщата си на Канара, техните строежи и техните къщи ще устоят, каквито и бури да има в този свят. Това обещание, Господи, е дадено от Теб и ние вярваме, че Ти ще изпълниш обещанията си към ония, които слушат Словото и го изпълняват. Ние се събираме да го слушаме, но Те молим и да ни дадеш сили да го изпълняваме, но да не бъдем забравливи слушатели, но да бъдем внимателни и изпълнители на делото, да имаме успех където и да отидем. Благодариме Ти, молиме Те, дай ни Твоята благодат по това събрание и това служение. Молиме Те, Души Святи, в името на Господ Исус Христос, чрез много различната дарба и дарби, действай на това място, обещал си ни Небесна телевизия, откровения, ако има и тълкования, и пророчества, всичко сме готови да приемеме за наше насърчение, изобличение, поправление и изцерение. Слава да бъде на име. Благодариме Ти, че си посред нас. Молиме Те, ръководи това събрание, Святи Душе. Амин. А може да седнете и да предложите песен. Може да може. Нали няма да ви е студено? Отгоре да се отвори малко въздух. Сила, чудо,
6. Да бъде волята Твоя. Да,
Трябва да тренираме това.
Ами трябва да свършваме по-рано, защото преводите са много трудни. Ти приемат преводи, сме добре. Които няма, на 20 минути, на 30 минути градският транспорт, които живеят близо до метро, са добре. Ние започнахме Евангелието от Йоанна, караме наред. Стигнахме на втората глава. На другия ден имаше сватба в Кана Галилейска, а Исусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също Исус и учениците. И като се привърши виното, казва Исусо, майка му, вино няма. Исус си казва, какво имаш ти с мене, жено? Още не е дошъл часът ти. Майка му рече на служители, каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 каменни тела, поставени за миене по юдейски обичай, повиращи по 2 или по 3 мери. Исус им казва, напълнете делвите с вода и напълниха ги догоре. Тогава им казва, налейте сега и занесете на стария свят и занесете. И когато стария свят вкуснал от водата, що се бе превърнало в вино, и той не знаеше отде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха, той повика младоженеца и му каза, всеки човек слага първо доброто вино и когато се понапият, тогава по-долно, а ти се запазил доброто вино до сега. Така Исус, дори началото на чудесата си в Кана Галилейска, яви славата си, учениците му повярваха в него. След това влезе Каперно, сам той и майка му, и братите му, и учениците му, и там престояха не много дни. Приближаваше Пасха юдейска, Исус възлезе в Йерусалим. И намери в храма продавачи на волови овци и гълъби и меняци и на пари. Седнали и като направи бич от върви, изпъде из храма всички, също и овцете и воловете, и парите на менячите разсипа, и масите им прекатури. И на гълъбо продавачите рече, вземете това от тук и дома на отца ми, не правете дом на търговия. Тогава учениците му си спомниха, че е писано, а ревността за твоя дом ще ме изяде. Юдеите отговориха и му рекоха, с каква литва ще ни докажеш, че имаш власт да и да постъпваш. Исус им отговори и рече, разрушете този храм и в 3 дни ще го въздигна. А юдеите рекоха, този храм е граден 46 години, та ти ли в 3 дни ще го въздигнеш? Той обаче говореше за храма на тялото си. А когато възкръсна от мъртвите, учениците му си спомниха, че той бе говорил това и повярваха на писанието и на думата, що бе казал Исус. И когато беше в Йерусалим на празник Пасха, мнозина, като гледаха чудесата, които той правеше, повярваха в неговото име. Но сам Исус не им се доверяваше, защото познаваше всички. И нямаше нужда някой да свидетелства за човека, понеже той знаеше, що има в човека. Амин. Да може да седнете. Това беше гълъбопродавци. Гълъбо, добре, Панчо. Гълъбопродавци. Вися, някои думи има в тази Библия, които вече има промяна в книжновия български език и аз не ги чета точно буквално. Нали, примерно
тук някаква дума да ми каже. Има една дума издиви. Отпаднали са там едни срички в някои думи. Не мога да ви кажа сега да се сета. И аз ги четах така както трябва да бъдат, а не както са написани. Падежите. Ако трябва да е вред, няма падежи в това. Няма падежи, не е падежи. Не е падежите, има, аз не мога да се сета сега. Ще ви, като стигнем до там, ще ви покажа. Добре, важно е съдържанието. Тя някоя буква внимайте и да я изпуснем, не е толкова важно. Така. Някой чита, че тази сватба е била на апостол Йоан. Но това е предположение. Други читат, че е била на някой роднина на Дева Мария, защото самата тя е била официално поканена, а той също бил поканен. Явно този човек е бил беден човек, защото виното се е свършило и някои сега мъдруват и казват, майка му се е намесила, тя искала да го ръководи, да го командва. А истината е, че тя е знала какво има да стане. Тя е знала, че той ще започне. И затова този израз от евангелистите се тълкува като това, че Исус не е зачитал майка си. Но в гръцкия превоз какво имаш ти с мене е думата еруднино или те употребена думата ген, когато ген е геном, който ни свързва от един род. Все едно роднино или нещо такова. А тук е преведено жено, все едно презрително. Той не мога да говори така към майка си, но казва, че не е дошъл още часът му. Тя обаче знае, че е дошъл. Вече е наближил часа му. Той не е в този момент. И сега, може ли ми да слушаме Света Богородица? Ами може, защото ако я слушаме, ще има резултат. Ето тук тя казва на служителите. Каквото ви каже, сторете. А ако те ме кажа, коя си ти да ни кажеш, за каквото ни кажа? Ако искаме, ще ми. Ако искате, няма да има резултат. Така и днес. Макар че днес Бог говори чрез служителите. Когато един свещено служител или пастир или свещеник така направи, това е, че няма да го направя. Еми няма да получи изцеление. Няма да получи. Това ще стане. Но ако го направиш точно, каквото ти казва, ние сме говорили по тия въпроси. Защото понекога аз съм имал откровение, че някой от болните трябва да направи еди какво си. И той казва, няма да го направя. Той си е проблем. Ама вие се молихте и няма резултат. Няма и да има. Защо няма да го направиш? Ами защото си горделив. Обикновено това няма да те изцели това, което трябва да направиш. Но в това нещо Бог проверява послушанието ти и най-важно смирението. Най-важно смирението. Защо? Защото Бог се противи на горделивите. Които ще да са? Запомнете го това. Бог се противи на православните горделиви, на евангелските горделиви, на католическите горделиви, на атеистите горделиви, на всички човеци, които са гордели, Бог се противи. Обърнете, аз съм ви казвал за спортистите, на горделивите спортисти, щом почва да се перчат и падат. Наблюдавайте живота и ще видите. На горделиви управници. Ние ще направим това, ние нищо няма да направите, защото вие нищо не може да направите. Господ прави всичко във всички. Запомнете го това.
Защото хората сега Бог работи само с нас. Или ние сме най-най, нищо не сме най-най. Бог се намира и работи във всички, чрез всички. Чрез всички. Бог може да употреби един антихрист или мусулманин или къв, да се изпълни волята върху тебе и да ти се изпълни молбата. Той може да употреби всеки човек. Може да употреби врага ти, за да те спре. Да не отидеш. В 69-та година бех командирован в Чили. И имаше два мотокара, за които немах части. Единият беше се изронили зъбите на диференциала, няма как да ги залепа. И им казах, там писах им един телек, да изпратят една касетка, с тия, знаете, нали, вътре, сателити, короната беше изронена. И времето за пристигането на тия части беше, самолета летеше през 10 дни на Air France до Чили. И така изпратихме телекса, минаха 10 дни, обаче частите не дойдоха. И тогава моите началници пратиха телекто моя директор, директорите да ме удължат командировката с 10 дни, за да мога да ремонтирам мотокарите. Но понеже моите директори се гласаха те да отидат тази командировка, а там един от търговска палата, без да ме познава, без да знае, обадил се на кадровика, той после ми обясни, и аз го питам, кой ми избра, тук иска да ме уволнят, стопанския съвет има предложение от партийното бюро да ме уволнят, съм питам и веднъж ти ме завеждаш в Чили. Вика, аз съм те поискал, как? Ами вика, излагахме се по чужбина. Пращат ви каразни и такива техници, които не могат да оправят машини. Те ги пращат по награда. Имах такъв случай, вика, в Полно. И го питаме, момче, ти техник ли си? А вика, техник съм. Какъв техник си? Ами зъботехник. И как да оправим машини? И затова отидах при министъра на машиностроенето и казвам, искам аз да си избера да дойда с мене техници. Добре, обаждам се в вашия завод и питам, имам два мотокара, които имат тежки повреди, кой техник ще ми пратиш да оправи машини? А вика бригадира на сервиза. Как се казва? Петър Велев. Може ли трите имена? Може, Петър Иванов Велев. Отивам при министър, викам, ето човек и се избрал. Аз съм те избрал, ето човек. И те като научиха директорите, ме пращат командировка в Москва. Та като дойде писмото за Чили, те да отидат. И ми дават едно писмо, запечатано с червен лозък до Министерство на машиностроенето при некои си другаря Лозанов. Но аз отидах там на вратата, помоли се преди да влезне и казвам, Господи, ако ме чака нещо там в Чили, някакви жестоки изпитания, да се разхода поне до Москва на една екскурзия. Но ако трябва да отида в Чили, ожесточи сърцето на това, при който влизам да ме изгони. Влизам аз, той чете писмото и абе, вашия директор лусли, бе. И аз викам, не знам. Ама каква работа имаш в Москва ти, бе? Кво ще прави сега в Москва, бе? Къде ще командирован път е в Москва, бе? А аз си викам вътре в себе. Викай, викай, другаро, Лозанов, защото ще трябва да отида да се разходи в Чили. И аз се връщам и му казвам. Лозанов казва, не си добре нещо. Той се развика. Той е ли, не знам какъв е, не знам какъв е. И печих се и заминах. И като пратих от там телек, търговския представител, защото от тия, от
ремонта на тия машини имаше зависи някаква сделка, там да купат български мотокрави. И нашите директори отговарят. Техника Петър Белев е наняла да се върне в България. И посланника ми казва, вися, аз имам право да те ти плащам 30 дни тук на... от посолството ще плащам, за да може да оправиш машините, докато дойдат част. Но знам какви човеци сме българите, като се върнат, не знам какъв престъпник ще изкарат. Затова ти вика, трябва сам да решиш. Ако ти кажеш, оставам, аз ще ти плащам. Но ако кажеш, връщам се, викам, утре ще ви кажа. И се моля през нощта, Господи, какво да направя? И чувам от небето глас, казва, върни се веднага в България. Аз се качам на самолета, заминавам. След 10 дни самолета на Air France идва до Сантьяго, връща се обратно и при Каракас, след излизането от Каракас, пламва въздуха, пада в океана, всички пътници и екипаж загиват. И аз като се връщам, казвам там на шефовете, на директори. Бог да ви благослови, Бог ви употреби, употреби злобата ви, за да ми спасите живота. Как сме ти спасили живота? Еми е така, веднага да се върна в България. Е, каква работа имаш там? Еми имах работа, трябваше да оправя там или два мотокара, един имаше проблеми с... Обаче ми най-известно време и ме вика там заместник генералния директор, вика, чети, и аз чета, защо не сте удължили командировката на техника Петър Белев, министър, не знам кой си беше там, министър на търговията Лъчезар Аврамов. И той вика, какво да отговоря на директора? Викам, не знам, но той е на министъра. Викам, дай да знам какво да отговориш. Ти шо не оправи машините? Викам, ти технически и грамотен ли си? Да, аз съм инженер. Като си инженер, може да оправиш поронени зъби от короната на дифференциала. Как ще го оправя? Еми, че искам да ми се пратят резервни части. Еми, аз това направих. И сега да ми се пратят резервни части. Ама що не остана, бе? Как ще остана? Ти си писал веднага да се върна в България. Как да остана? И какво да правя сега? Какво да отговарям? А, не знам какво ще отговарям. До кого писа? Викам до Етев. Те е дървано по телефона. Етев да дойде при генерал. Идва от Етев. От Чили пратен ли е тел и да си изпратят такива и такива части за един кой си му. Той е на папка от който. Да, пратен. Пратихте ли части? Пратихме и. Викам, пратихте и, ама мене има там. Мисълта ми е, че Бог употреби тия директори да, нали, продължиха да ме тормозят да ме мразят, защото първо ги употреби да ме... Аз ще да се по-откора на откровението. Но и тук искам да ви кажа, когато имате такова откровение, ама дали от Бога, дали не е, ама покорявай се, защото има фатални откровения. Има фатални, когато ако не се заминаваш, ама може, там един брат ми вика. Ама може, вика, ако ти си бил с самолета, Господ да запази и другите. Е, може, ама Господ каза, не се качвай там, не отивай. Така че Бог употребява, може да употреби всеки един човек от нас за благословение, за изправление, за поправление и така нататък. А поправиха ли машините? Поправиха ли машините? А, не са поправени, защото дойде Пиночет и изгони всички българи от Чили. А там пък, понеже им оправих много машини, техни, на яве, на японски, на не знам какви там. И те древни, ама не могат хората, човек като не знае, обикновено повредите са древни. Нали, свалили уредбите там на един повдигач и викат, не дигаме, не работи хидравлик. И аз видих там, минах, огледах ги малко. Уредбите имат краен изключвател. Когато се дигне на 3,20 м, да изключи, за да не продължи да работи нагоре помпата,
нали, и да стане повреда. И това изключател го нема, свален. И аз спанах там две тежички, така ги навидих. Викам, не може да не работи това повдигателната уредба. Качвайте! Те я качиха. Абе, чуваш ли, че не работи? Абе, качвайте това електрокар. Дайте това батерията. Абе, само ще качваме батерията, абе, нема да стане. Качвай батерията. Качиха батерията, аз стоя отстрани и викам. Електрокариста да се качва. Дигай! И той натиска ръчката и... Ма какво и направи? Прибавях и викам нещо и това. Отивам при друг. Ремонтирали някакъв американски електрокар. Електрокара има два контакта, такива контактора. Един е за хидравликата, другия е за движение. Или той, дето ги е ремонтирал, объркал двата кабела, плюс е сложил на този контактор за хидравликата, а това, което трябва да бъде за движението, е сложил на хидравликата. Бе не работи ни хидравликата, не върви неща и не може. И там дойде собственика на фирмата. Аз го видях. Веднага го забелезах там, той Господ си ме води, ще оправиш си. Сега дам толкова пари за ремонт, ето нито върви, нито дига. Викам, много просто ще оправя, сега дайте ми тук малко такива ключове. Оправи ясно. Преместих само кабелите, два кабела. Да дойде електрокариста, качвай се, карай, върви, дигай, дигай. Той е собственик. Ела, какво ще пиеш? Уиски, не? Викам, не, аз съм въздържат. Ще пие една кола. Той донесе, такива кола и тука нема. Кола, като отида тука 5-10 килограмовите за вода. Не е такива, турна една кола, така заповядай. В стъклен уши. Да, но в стъклен, да, толкова грама. Е, тока един галон. Заповядай. И какво съм направил? Нищо не съм. Вика, аз ще говоря с посланника, с търговския представител. Ти няма нищо да работиш. Те назнача тук на работа и само ще казваш какво да правят на тия моите техници. Само ще им казваш кой къде да сложат и какво да правят. Викам, а не може. Аз имам задължение, трябва да се върна в България. Обаче той говорил. Идва търговския, вика, виж какво, може да те оставим тук, ама ти не си женен. И закона в България е такъв, че не женени да не се пращат за гранична командировка, защото ще духнат, нали, не да се върнат. Ма на тебе ти имаме доверие и тук ще ти доведем едно момиче, една чиника, толкова момичета има тук, хубави и красиви, ще те ожени, вика, и оставаш тук 5 години. Към няма да стане, връщам се в България. И така върнах се в България. Тия, които ме гонеха, които бяха предложили в Стопанския съвет да ме уволнят, нали, председател на профкомитета ги, защо ще го уволнявате, бе? Аз съм работил в неговата бригада. Какъв човек е той, бе? Трудолюбив, трудолюбив. Добър специалист, добър. Дисциплиниран ли? Защо ще говоря? Защо той е християнин? Защо той е християнин? Добре, кога той е християнин? Може да е мохамеданин ли? Какво това, нали? Нас ни трябват работници, ни трябват църковни служители. Не може. И сега викат. Пълна свобода имаше. Имаше, ама немаше. Но Господ направи, когато ме гонеха да ме уволнат, аз да дочили и да се върна. Вижте какво прави го. И като се връщам, той, дето беше дал това предложението на партийното бюро, ме среща на вратата на завода. И казва, ти имаш човек. Да не е никой министър. Викам, по-голем е от министър. Е, няма по-голем от министър. А, има. О, да бе, да бе.
Вика, другаре Живко. О, вика, много е по-големо от другаре Живко. Няма по-големо от другаре Живко. Има, нема, има, нема. И накрая. О, да бе, извинявай, другаре Брежнев. И сигурно си остана с убеждението, че другаре Брежнев е мой човек. Обаче Господ ти поправи. Има събрание някакво, нали мен ме наказаха и ме служиха една бригада, която не може да се оправи, пропада. Служили един партийния секретар на монтажа, провали се, докарах един такъв офицер и той се провали. Накрая и мен ме служиха там да ме провалят. Обаче събрали работниците и им казали, както провалихте Мечев, както провалихте Антов, така трябва да провалите и Петър Велев. Защо? Защото е християн. Задачи да сте. Какъв е принцип? И тъй като отидах на работите, първо дойде един от работите. Абе, ти верно ли си християн? Викам верно. Вика, аз съм попски зен, и аз съм християн. Добре. Един от кумарите имаше един момчет тук. А вика, ти верно ли си християн? Верно си. Добре, вика. Пригледах аз работите, те изяли на зелено. Отчитали са неща, които не са ги заработили. Викам, това месец няма заплати. Но така, които са нормите, от другия месец ви обещавам 500 лева средна заплата. Такива са нормите, че ако работи както трябва. И като им казах, че няма това месец заплати, двама казаха, тръгнаха партийни членове и двамата, абе Господи имаш. Ние напускаме бригадата. Е, да сте живи и здрави, напускаме. Напуснаха бригадата, минаха един месец без заплати, само на ван, и тия от кумарица, тия момчета, като започнаха да работят, ама фърчат, тичат, работят. И то се разнеси целия завод, че аз съм християн и иска да ме провал. Идват другарите там и казват, абе верно ли си християн? Верно. Утре щифтовете ги имаш на масата. Те трябва да карат щифтове, неки други чат. И работа фърчи. И от последна тая бригада стана първа. Господ движи нещата. И трябва да има такова съревнование, не знам кой ще там, и бригада с пиратство и управление на първо место. Това е най-големия работник, бе. Откъде на къде? Вижте какво прави Господ. И идва заместник министър на машиностроенето да ми подари там ордена за най-добър. Най-добър бригадир ли беше начка на Министерство на машиностроенето. И той, Петър Велев, аз излизам, вика, ти мен познаваш ли? Викам, не ви познавам. Абе, я ме погледи по-хубаво. Но викам, кога ви гледам, за първ път ви виждам, дел ви познавам. Абе, ти къде си учил в 8-ми клас? Викам, четвърта мъжка. С кой седеше на един си? Абе, само слабо момченце, такова учеше, викам, стенография, ние излизаме да ритаме, той само учи, само това. Как си казваш ли това момче? Абе, викам, Славейко Павло. Еми, аз съм Славейко Павло. Така ли? Ма ти ставам голем човек. Тия директорите гледат, заместник министър му са ученик. И така Господ ме защищава, разбирате ли? Той знае какво да направи. Само се оставете в ръцете му. Господи, ето ме, ако трябва, тук ще мия туалетните на завода. Ако трябва, ще стана какъвто кажеш хамали, но каквото ти кажеш, Господи, ние говорихме сега с молитвата, дето се молихме с брат Христо, той по-миналата събота дойде и вика, брат Петър, айде да съгласиме с тебе, да помолим Господ да даде в Негушево и в Долно Камарци малко дъжд. Викам, съгласен съм, брат. Ама да нема гърмотевица. И се помолим. Господи, да нема градушка, да нема гърмотевица, само малко дъжд. И отивам аз на село Валини, вълна вика тук, колкото да мое на пометене. Обажда се брат Христо. Вали брат, абе вали, ама много малко бе. Ама ти нали ми каза малко да се молим. Грешка, не е грешка.
Малко. Грешка моя. А ще кажа, цветата на градостенците, какъв да бъде? Не, не, градостенците. А, градушки. Градушки, аз греших. Градушки да не бъде. За това се оставете ръцете на Бога, каквито и проблеми да стара, ама да ви помнят, ама аз съм ни казал, държавна сигурност това, Румен Никол, майор Никол. 7 години затвор. И към какво? Колко страшно има затвор? Осигуряваш ми затвор, осветление, отепление, храна, облекло, всичко ми е осигурено. Ама аз сега за това работя. Аз имах 200 лева, тогава си плата тия консумативите и храната и съм до там. Чакам следващото за това. Какво ме плаче, че ще идам за това? И там кварталния ме среща и вика: Абе Петър, ти с какво се отопляваш? Отоплявам се каквото ти се отопляваш. Напарно съм, както и той. Защото те са коментирали и се гледаме. Това мръзне сигурно тук и чака да го вкараме в затвора на топло, за да му осигурим отопление. Но какво стана? Само, може би, с 2-3 години Румен Николов го вкараха в затвора и го осъдих. Аз го питах, по какъв параграф ще ме съдиш? Дейност против държава. Добре, каква дейност аз съм извършил против държава? Ма ти вика, нямаш право да изцеляваш болника. Дори да си завършил медицинско образование, ако Министерството на здравеопазването не те назначи на работа, нямаш право да изцеляваш болни. Че аз кога съм изцелил? И как бе, та от Паркинсон, оная Цветанка от рак. Ама аз не съм ги изцелил, бе. Аз не съм изцелил човек болен от хрема. Е, кой ги изцеля? И Господ Бог ги изцеля. Няма Бог! Има, ще видиш, че има. Ще видиш, ще правят 7 години затвор. Пращай го. И Томи Караколев пристига, носи ми един вестник. Как се казваш този вестник? Вечерни новини може да е било, ако е списки. И пише във вестника две страници. Майор Румен Николов за дейност против държавата е осъден на 5 години затвор. Вътре в вестник. И се окаже, че той е Румен Николов. 2 години по-малко. По-лег. Е от същото село на това Иван Калоянов, който идва на Булина. Нали го знаете, Иван сяда до там. Комунист. Комунист. Той е бил член на Централния комитет на партия. Идва на нашите събрания. И вика: Абе, Румен Николов, вика, от моето село. Наистина го осъдиха, но той не е в затвора. Той си живее на село, казали са му да не напуска селото, либо тече. Тече му това, ама въпреки това е осъден. Въпреки това е осъден. Затова с която мерка мериш, така ще ти се отмери. Това е християнство, да се оставиш в ръцете на Бога. И да не се плашиш. Ама ще те плашат, плаща на мен. Правете какво искате. Правете какво искате. Аз разчитам на Бога. Ти на кого разчиташ, бе? Ти няма кой да те защити. Един там пак ми говориш там от полицията. Няма кой да те защити, бе. Има, бе. Има кой да ме защити. Абе, има много голем. Има един, който ще ме защити. И това е, което отвлекохме се настрани от Кана Галилейска, но това го прави Господ. Аз съм го изживял. Директора ме наказа, като се прибрах от 8 на 2 разряд. И аз, нали, Господа ми прости, аз знам, че той ми отговори. Извадил съм куршумите от патроните ти. Ти да при него и му казвам, защо се ме наказва? Аз съм директор да наказвам, па ти оди се оплаквай където искам. Абе, нема да се оплаквам, кажи защо си ме наказал, за да мога да се поправя. Псувал си ме на майка. Викам, нема такова нещо, бе. Аз съм християнин, бе, такава гнила дума не излиза от устата ми. Това е лъжа. Не ме интересува. И сънувам сън, че бегам по улица Цар Борис, той ме преследва и точно на копитото, се чува от копитото, глас,
престани да го преследваш, защото ще умреш. И като се обърна, Исус Христос на копитото, германец стои там и казва, престани да го, той. Как ще стане тая работа? Ето как ще стане. И земята под него почна да се дъври. Обаче не спре, продължиха да ме тормозят и аз напуснах завода и един член на партийното бюро работеше в Кулашкия цех. Знаеш ли какво стана с директор? Не знам. Инфаркт и си замих. Инфаркт и си замих. Дойде друг директор, викаме, има да ти кажа нещо. Иска да ти кажа, че ти си болен от шизофрения. Нема Господ, нема това, ти вика, не си бред, ти си болен от шизофрения. Викам, затваря ми идеш, затваря. Да отивам ли да си гледам работа? Отивай. След много скоро време ми казаха моите колеги, дъщеря му се разболява от шизофрения и се самоубил. Не се радвам, не злорадствам, разберете го, няма играчка в тая работа. Господ, преследваш си негов служител, бъркаш в зеницата на окото. Бъркаш в зеницата на окото. И ние говориме, и празни приказки говориме. Е тук на я, жена му е нема на Иван. Тук идваше Иван и жена му е там отдат. Нали ги знаеш? Да, Иван. Иван сега е в психиатрията в Курил. Напил се, Евгений го е чул, когато е почнал да псува дявола на майка. Псувал е дявола. И превърта, почна да троши, да фърля, хваща друго и го вкара там. И сега, стали се върли там лекарите, чуваш ли гласове? Да, чувам някакви гласове, те ме ръководят, това ще прави, троши това, удари това. И са му лепнали диагнозата шизофрения. И когато тук ние стотици или десетки пъти говориме, не дейте си игра с огъня, нямаме право да хулиме дявола. Знаеме какво стана Архангел Михаил, какво казва апостол Юда. Когато се бореше за тялото на Моисея, Архангел Михаил не посмя да изговори хулна дума против Сатана, но му рече Господ да ти запрети Сатано. А по тия младежки църкви ходят, ритат, лудрат Сатана, ти си такъв, ти си инак и много хора пострадат. Между друго, аз знам за две момичета от ново поколение, които са му убиха, защото са хулени дело. И два при мен е човек от градско управление, ме е време да ме пита. Абе, верно ли, че вие ги учите самоубил? Никъде никой не учи никаква църква, никаква деноминация. Православни, католици, евангелисти не учат хората. Учиме хората, че това е непростим грех. Разрушиш ти храма, Господ те ще те разруши. И защо е станало така? Защото хулят дело, защото ритат дело, защото така такива учители има. И аз го казвам сега, защото ще се молиме за на Иван да дойде на себе си и да се измили Господ над него. Обаче ние не имаме представа. Апостол Павел казва какво хулиме. Това е Сатана е печат на съвършенство. Той е най-красивият от всички ангели, дяволи от всичко, а херовими власти, сили и така нататък. Той е първият, който Господ той е създал. Печат на съвършение. И това е грешката, дето го рисуват по иконите с опашка, с копита, с рога. Грозен. Грозен. А Господ, писанието казва, че е печат на съвършението и е красив. И той затова се е възгордял, защото е най-красивият, И освен това, той е с огромни възможности и огромни знания. Огромни знания. Нали, може ли да говори на друг език? Ами може, той знае абсолютно всички езици на планетата. Сатана ги знае. И сега му говори на Иван на български. Като дойде някой германец го похули, ще му говори на немски. Разберете го, не дейте се игра с огъня и не дей, ама
Апостол Йоан пише до младежите, пише вас младежи, че победихте лукавия. Как го победиха? Как победиха младежите лукавия? Като го ходиха, псуваха или нещо, горите. С праведен живот. Като се покаяха, като не се подадаха на съблазните на дело. Така го победиха. Така го победиха. Но да се върнем на Евангелието. Делвите, шест делви, една мера е между колко беше? Шест делви, една мера е между различни мери имат между 26 и 35 литри. Една дел. По 6 дел, такива делви, ако е по 26, е 156 литра, ако е по 3, 198 литра или 200 литра. Трябва да ви кажа, че една бъчва за вино обикновено е 200 литра. Тие кръчмарските бъчва, едно време, дето беха ето тива гравани, това е за 200 литра, 198. Знам това, защото един от моите роднини, там Буйчо ми е разказал, е бил много як, много здрав. И са му качвали една бъчва на вързват му бъчвата на плещите и той я носи, вика, 100 метра. Нали, много як е бил някой там в селото и е носил 200 кг. Еми сега тия штангистите дигат по 200 също. Така че не е... Тая делва, не си мислете, че е някаква такава делвичка. Нали? А това е, са делви, които на 1 литър... Ма тя и самата делва тежи. Тя и самата делва, да. 13 литра или 13 или 12 литра е една мера. И тия делви напълнете ги с вода. Догоре. И те ги напълниха догоре. Идете и занесете на стария сват. В другия превод е на уредника на... Но обикновено стария сват урежда сватбите и занесох. И когато стария свят кусна от водата, що се бе превърнала на вино, а той не знаеше, отде е това вино, а служителите, които бяха занесли водата, знаеха, той попита младоженец и му каза: всеки човек слага първо доброто вино и когато се понапият, тогава по-лошото, а ти си запазил доброто вино до сега. Тук искам да се спра, защото по всички евангелски църкви се лъже, че Исус е направил водата на грозно сок. Това е лъжа. Помнете го. Защо е лъжа? Защото стария свят казва и сватбата там били сватбарите пиели грозно сок. И такива били сватбите и затова и ние сега евангелските сватби не трябва да има вино на сватбата, а трябва да има грозно сок. Или лъжада, или кока-кола. А може ли да се напиете от кока-кола? А може ли да се напиете от грозно сок? А тук пише, като се понапият. Какво означава това? Че в Израел на сватбите са си пиели вино, не са пиели грозно сок. Не са пиели грозно сок. И казвам ви, аз съм свидетел, казвам го не пак, за да злорадствам. Един ден в една евангелска църква, се услужа Господна вечер и пастирът казва: Кана Галилейска, Исус е направил водата на гроздов сок и ние се причисляваме с гроздов сок. И аз станах и попитам. Ама викам, брате, тук пише, че го е направил на вино. Но то пише, ама то не е ферментирано, то е гроздов сок.
Викам, ако пише, че е оръжана, аз ще вярвам и се пречитавам с оръжана. Обаче, тука пише вино. И той казва, както каза брат Петър Велев, Исус е направил водата на нещо като оранжада. Молея за смех, брати и сестри, защото аз сънувах сън, че дойдоха двама ангели, сложиха му един чувал на главата, така че той плезнава в чувала. Вързаха го тук за врата през чувала. Един ангел го поведе, заведе го на двора. Там стоеше един мъж от едно дърво, което отрупано с плодове, значи тая църква дава много плодове, давала и дава. И попитаха човека, имаш ли нещо да му кажеш? А той му отговори, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И те го отведат. След няколко дни той пастир тук и пак си замина. Казвам ги тия неща, за да разберете. Нема играчка да изопачаваш писалите. Играят си с огъня много проповеден. Може и така, може и иначе. Отиваме във Виена, точно на Рождество Христово, върват с хляба. И първият хляб е без квасен, а вторият е квасен. И пастир казва, първият хляб е без квасен, вторият е квасен. Който иска без квасен, който иска квасен. След това минава с чашите. Първата чаша е грозов сок, втората е вино. Който е грозов. Ама не може, Бог е казал как да бъде. Безквасни хлябове 7 дни. 7 дни безквасни хлябове. Преди да вземеш Господната трапеза. Това е във Стария Завет. Но сега ние не може Новия Завет да правиме с квасни хлябове. Казвам това, защото не е играчка. Ето това пример ви го казвам. Той проповядваше тук върху втора глава от Йоанна и каза, че е оръжада. Ама мен ме сложи вътре, че аз съм казал. И човека си замина. Това е положение. И като се понапият, тогава им дава лошото. А ти си запавил доброто вино. Може ли човек, който пие вино, да му дадеш грозно в сок и да кажеш, ти си запазил доброто вино. Той те познава, тия хора, които пият, познават дегустатори има и ще пине и ще кажа, кой е това вино, бе, я не ми го дал, като това не е вино, това е сок. Така че и тогава ме извикаха да ме съветват в тая евангелска църква и казват, абе брат Петре, абе ние знаем, че е било вино. Обаче, ако почнем да проповядваме, че в Кана Галилейска Исус е направил водата на вино и тогава евангелистите почнат да пият. Ама викам, как ще почнем да пием? Ти ли че ме накажеш да пия? Аз сега от това, че чета тук е истина. Вие ще почнете ли да пиете, като повярвате, че Исус е направил водата на вино? Но има спорове между православни и евангелисти и когато се появяват точно такива спорове и православие каза, е го обвиняват, че ти пиеш вино, дай, пише в притчи вино, весели целовека. А Исус направи водата на вино и каза, нали отрова, пийте отрова. Така ли направи си? Виното отрова ли? И в този спор евангелските пастири, не, това е грозно сок. Не се препирайте и не дейте да вярвате който и да е, какъвто и да е, владика ли е, пастир ли е, който дойде и ви каже нещо, което е противно на Божието Слово. Защото ще бъдем изпитвани. И така може, иначе може. Не може и така иначе. Може така, както Господ казва. Само така може. По друг начин не може. Исус влиза в храма и изпрекатурва масите на менячите, на ченджиджиите, но и това са менячите, сменяват пари, за да може да работи. Вижте, имало и волове там. В храма вътре волове и овце. И той вземал камшика и ги изгонил. И сега трябва
да дойде, ако дойде пак, преди 2-3 вечери показаха в не знам, Преображение Господне беше, това беше тази църква или Успение Богородично, долу до НДК-то, преди НДК-то. Ма ти и знаеш. Преображение. До църквата сега са направили голем ресторан и го показаха по телевизията. Показаха го по телевизията. Там една градинка има. Една градинка. В тази градинка аз знам, че след църквата хората излизаха, сядаха на пейките, така събираха си, говориха си и в тази градинка сега се направи громаден ресторан. И тия от телевизията питат свещеник. Абе на Исус и изпълни вика търговците. А вие сега в църквата вкарвате търговци. Ама не... Понеже си срами ходи там на църква и тя го питава там, някакви си отец Василий, какъв той казал. А, ще помърморат малко, ще млъкнат. Ама, говори се, че и те показват ресторант, не знам какъв, не знам какво. На арабски, с арабско име. На разни езици да отидат там, да едат и да пият. И аз ви казвам, брат Христо знае Димитър от Чикаго, свещеника. Да. Аз го познавам лично, нали? Той имаше проблеми психически. Първо, една тайна ви казвам за него. Той са му поставили задача да се сприятели с мен и да ме следи. И той се е изпредател. Тогава ние ходехме по градинките, събираме се, говорим си за Бога. След всека служба отиваме в някоя градинка и се събираме на компанията. Млади, стари и си говорим за Бога. Това правим. Обаче той е повярвал. Като ни е слушал, е повярвал. Но понеже е вършил тия работи, го нападна някаква демон. И дойде при мен да живее в долу Камарци и като го нападне това демон, вика, брат Петър, взима е Маркуча, той и аз с Маркуча го заливам с вода, защото изгарам гора и го освободи Господ и като го освободи, той завърши по това време духовна академия. Той беше гимнастик, такъв спортист. И ми казвам, замина за Америка, стана свещеник и вика под църквата, под долу е мазе и мазето е ресторант. И българите се събираме, вика там, на богослужение в неделя, мине богослужението и те влизат отдолу под църквата. Обаче църквата занимава и с такива дарения, нали, дрехи, храна и те, но ресторанта си работи. Плуват, едат, пият и се напият, вика и накрая се избият. Това са нашите брати българи в църква. И той се чуди как да се махне това нещо, да не може в църквата отдолу ресторан. Сега тук нашите са го направили не от под църквата, ама е до църквата. Залепило се до църква. Това е много голям ресторант. Ние са сами много да се спирали. Една моя бливча ми каза, че вековни дървета са изтекли там, за да правят това строителство. И че парите са от чужбина. Абе, не знам откъде са парите, но знам, че ето Господ няма да го одобри това ресторанта, залепен за църквата. Ще стане някой пожар. И юдоите отговориха му, рекоха, с каква лизва ще ни докажеш, че имаш власт, тъй да постъпваш. Исус им отговори и рече, разрушете този храм и в три дни ще го въздигна. Доколкото тук казват, че този храм е граден 46 години и още 20 години го украсявал Ирод Велик.
Та ти ли за три дни ще го въздигнеш? Той явно говореше за храма на тялото си. И тук Йоан само съобщава, че на празника имало много хора, които са повярвали в неговото име и са ставали чудеса и знамения. Докато Матей още от 4 глава започна да говори за чудесата и за изцеленията, които Господ е вършил. Ами и ние трябва да внимаваме да не превръщаме църквата в търговия, но какво да ви кажа? Аз съм свидетел на една евангелска църква и то на Господната трапеза. През цялото време се говори: давайте, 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 десятъци, давайте. Там имаше един брат, беше дошъл от Финландия и му дадоха накрая думата и той каза: абе, брати и сестри, събрали сме да си спомним за Христовата смърт, да възпоменем Христовите страдания. Стига с това, давайте. Вие не споменахте името на Исус. Те се шиват. Давайте, трябват ни пари. Не казваме не давайте. Давайте, бъдете щедри. Апостола казва: бъдете щедри. Ама къде да бъдем щедри? Виждаш, че закъсва сестрата или брат ти, не може да си плати тока, не може да си плати... или нема пари за храна, ще му дадеш, но тук искам да ви кажа, че имам укор срещу мене от Святия Дух. Много пари раздадохте на Сточна гара на хора, които са хитрици. Един от тия хитрици днеска беше при мен, Латин. Обаче, сега са направили така, че решетката долу не може да се отвори с натискане на бутона или отгоре да ти отвори, а трябва да си имаш ключ, за да влезе. И някой е помолил да влезе Латин, дойде на вратата: моля ти се да видеш, викам, нищо няма. И изобщо и чезе от тук, няма. Ама да ми отвориш решетката, няма да ти отвори. Ти си се панал в капана там, ще обясняваш сега на полицията, какво правиш там зад решетката? Какво правиш там? Вие знаете тук как се изперчи той, почна да хули и брат Иво, той ми даде 100 лева, за да го унижи. Нали, че му е дал това? И тия покаяли се затворници, нали, обикаляха тук, покаяли се затворници и сега Господ ми каза: артисти! Раздадохте пари на хора, които... За това ще ви имаме за напред. Като дойде такъв човек, ама нямам пари за храна, нямам. Не знам. Чудени си тук, но не съм. Вярваш ли Бога? Абе, вярвам, ама... Има предложение ние да търсим кой има нужда. А? Ние да търсим кой има нужда. От църква, защото наистина има хора, които имат нужда, но ги е срам. Те са смирени, те са срамежливи християните. Не са като тия нахални. И когато им казах нещо там, те се обадили там, тия ми се обадиха от социални. Е, нямаш право така да говориш, те са християни. Ебе, викам, не ги виждам в църквата. Християните ходят на църква, те стоят на вратата, просто ти като получат нещо, да ги нема. Да ги нема. Ама аз съм един кой си, ама кой ще да си бе човек? Аз съм някакъв началник на социални грижи и тия момчета, са повярвали в Бога, ако са повярвали, то ще проръчи. И какво стана? Обажда ми се по телефона един идваш тук, Николай. Имам едно болно дете, жената ме напусна, сега това дете го вода при бабата, не знам, няма къде да спа, студено ми, не знам какво. И аз му дам нещо, съберем на Николай и той вземе парите, отива си. Той единствен тук оставаш, не слабиш. Обажда ми се по телефона и видам: брате Петре, аз те лъжа, аз не съм Николай, аз съм Данчо. Аз те лъжа, бе човек. Лъжахте, сега съм добре, сега съм на плажа във Варна и съм спасител и получавам там заплата. Или хубаво, хубаво, Данчо.
Ако почна да взимам повече пари, ще се опитам да си върна парите, които съм ви излагал, ако ми ги даде. Ето, то, такъв човек, ако го направи, то явно се е покаял, че е лъгал. Сигурно и дете не е имал, ама има малко дете. И се е покаял. Обаче укора е към мене. Защо дадохте толкова пари на тези хора, като има хора между вас, които имат проблеми, имат нужди, гладни? А това момче с раната, какво стана, бе, дето трябваше да се оперира? Оригляше едно момче с кръка, не му зарастваше раната, нещо. Не помна, бе, кой бе? Божидар. А? За Божидар ми. Божидар. Божидар не се обажда. Божидар влезна в болница, но тогава не се обадя. Не знам кой стана. Не знам да не е някаква далавера с доктора, защото значи брат Георги, той му даде парите на доктора, но вика, съмнявам се в този доктор да не е някаква игра с Божидар. А той брат Никола, ето дойдоха в Чехия, той даде някаква сума, но каза, имам откровение, на Божидар няма да му давате нито един лев от тия пари. И аз му казах, Божидар е много това, една сутинка. А те явно Господ ги води тия двамата. Русица и Никола. Нали, дето идваха на нашата събрание. А ние сме наивни християните и като привлача някой, да, сега има наистина нужда. Ето тия двете момичета болни от шизофрения. Не знаете, майка ми идва, по някой път води едното момиче, друг път другото. Бащата е кожа и кости. И те не могат тия хора. И те си ги знаеш, нали? Там са към квартала. Ходихме няколко пъти. Трагедия. В една стаичка живеят там. Пък искат тия родините им да ги изгонят от там. Хитруват. Уж са вярващи и те обаче тук вярващи, но не могат. И тя, горката едва ми издиша и тя, теменушка. Те се карат двете, това са демони и това. Трябва пълно покаяние на роднини, на родители, на изповеди. Ние сме свидетели на такива хора освободени. Обаче аз ти казвам, тук да си, тук да на службата, да дойдеш днеска, се молим утре. Нали, лека по лека нещата ще се променят. Ще се променят, започват да идват. Така ще се молиме днес и за Иван, Господ да го разрежда от този демон на шизофрения. Съгрешил е, но аз съм свидетел, ето казвам го. Трима души, двама мои колеги, един съсед на сестра ми и продавци, пред мен. Напсуваха Бога, нема ги между нас. След един-два месеца и заминах. Защо? Защото Бог поругаем не бива. Ама това е Стария Завет. Ама нема Стария Завет, това е Божие Слово. Стария Завет е... Бог поругаем не бива. То. Ще псуваш Бога и ще искаш... Кажи ви, брат. Една много добърка, ама... Завет е едно, закон е друго. Друг път ще говорим по този въпрос. Завета се променя, закона не се променя. Мога да бъркам, но... Брат Петре, тук в тази глава има два стиха, които просто искам... Кажи ги. Да ги кажа на глас, да не бъркам нещо. Кои стихове? 11 стих. Така Исус тури началото на чудесата си, Кана Галилейска и яви славата си. И учениците му повярваха в Него. Значи вярата, освен не само от слушане Словото Божие, може да доди от чудеса. Това го изказвам с устата си, а ти ще кажеш да не бъркам нещо. Само този стих. Има още друг стих, ама гледай, а и други, аз ще го прочета други, той е пак връзка. 23, това е предпоследния. Чудесата утвърждават вярата на хората. Учениците му повярват още, когато ги покани. Помните ли? Какви неща станаха там? Филип, извика никой. Идяхте по смоковниците. Какво е това?
Ние не знаеме кой е правил по смоковницата, предполагаме, че се е молил. Во филма го дава, че се моли. Предполагам, че се е молил. И той, но Исус като каже нещо, той те докосва. Това, което ти правиш, той го знае. Той разбра веднага. Ти си Божия син. Ти си Месията. Апостол Петър. За кого имат човеците? Едни казват Илия, друг един от пророците и така нататък, друг възкръснал Йоан Кръстител. А вие, за кого ви имате? Апостол Петър каза, ти си синът на живия Бог. Какво му каза Исус? Не плът и кръв са ти открили това. Но тия чудеса, когато тия повярвали хора в Него, се утвърждава вярата им, като виждат чудесата. Моята вяра така се утвърждава. Аз съм пробвал, нали, ето. Пише тук, ще повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват. И на Виктор Вирчев, Чичо му ли се казва, Янко, ни покани да отидем в техния дом да се молиме, някакви хора бяха дошли от Монтана, болни, и аз казвам на един там, брат Цецо, виж какво пише тук, а повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Дай сега да положим ръце върху тия болни хора и вярваме, че това слово е вярно. Обаче като тръгнахме за дома на Вирчеви там, както вървехме, мен ме вдигна, някаква сила ми изфърли е там до Иво. От тук като ме гръбна и ме фърли там. И в това време на моето место падна една покривна лаварина, ама грамадна лаварина. Ако бех там, ще ще ме унищожи. И от удара отскочи тук и среза рамото на Янко. И той го разказва това и майка му казва, Мара Вирчев, ами Господ, брат Петър бил е безправност, а ангел го изпалил, а ти като не си безправност, те ще мръсал, ама благодаря на Бог, че ти отрезала главата лъбри. Събрахме се за първ път, полагаме ръце. Една жена болна от злочка, Бог е изцели. Една жена страда от безсъние, 14 години, Бог е изцели. Янко страдаше от язва, Бог е изцели. И ние видяхме, че това слово е вярно. Това слово работи, то е вярно, това е слово Божие. И се утвърждаваме във вярно. Но ние не сме повярвали от това, че тия хора са оздравяли. И ние си вярвахме, че Исус е Син Божий, четехме си Словото, молихме се, ходехме на църква, но видяхме, че работи. Видяхме, че това слово работи. Така че тия чудеса утвърждават вярващите. Но те не могат да направят хората да повярват. Не могат, защото аз знам, че хора, познавам такива хора, които са видели изцелени. Не вярват. Казват, природата го е изцелила. Абе, коя природа бе? Как природата го е изцелила? Ами вика, един пример ще вика. Молим се за едно детенце от Германия на брат Стоянчо, и сестра Ева, ли беше. Впрочем, те имаха едно дете момиче и минаха 12 години, а искат да имат още деца. Но не могат да имат деца, не се получава. И ние започваме да се молиме, Господи, моля те, благослови ги с деца. И веднага след тия нашите молитви, тя забременява и ражда едно хубаво момченце, обаче не във връзка между дебелите и тънките черва, някаква аномалия. И той се обажда по телефона, брат Петре, детето ми е така, молете се и ние се молим. Господи, направи така, че да има връзка между оперира и детенците. И какво става? Там, където сте добирали дебелото черво и тънките черва, се е образувало перфорация. Двете се отворят. И оттам израства едно черво, което прави връзката между дебелите и тънките черва. И лекарите го виждат. И брат Стоян пита докторите. Докторе, това не е ли чудо? А той, природата се компенсира. Повярва ли, доктор? Природата се компенсира.
Но как се компенсира? Така че... И над... Моля? И над земята. Абе, от и над пише го и пак, нали? Те и не вярват. Но същата беше тия, нали, тази жена от партия Сон, която беше труп. Не можеше да мърне, не можеше да стане. Лицето и маскообразен такова, не може да мига. Всички, цялата нена с тема е мъртва. И Бог ви цели. И Румен Николов, майор Румен Николов. А, Паркинсон, медицината ги лекува. Викам, добре, що ми лекуват, понеже ме питаш кой е цели здравка, аз ти казвам, Бог е цели. Абе, не е верно, медицината ги... Е, тук ще ти вземе литература, вика, ти имаш някакви биотокове, ще станеш като Кашпировски, вика, ти ставай като Кашпировски, аз не бъдам. Разбираш ти, търсят, има сили, ама има много сили, питат академик, академик Палюшев. Има ли сили, вика, такива енергии това, ама има, вика, вселената е пълна с сили и с енергии. Ама това, което вие вярвате, са лъжи, бе. Това са глупости, сега ще дойде една енергия оттам и ще ти изцели. Или тия се държат там от дърветата около Кръстова гора, Бойка, вика, сега ще светло. Като се панали за корените, не. Дървете и се наредили там един куп народ и стискат корените. И събират енергия. И викат, какво правите, бе? Еми, събираме енергия, бе. Еми, Бойка, вика, и скоро ще почне да светите си. После едни дойдоха при един овчар и го пита там. Абе, тук е имало едни камъни, които излъчват вика енергия. И овчарът ми, там много е бъде, вика има такива камъни. И тия търнаха и тъмирате. Вика, кто ги лъз? Е, вика, са подали да върват, вика там да търсат енергия. Търсат енергия. Или от неговата нива да извадат камъни. Това света, София, влизат там и мъже и почват, мъже и жени по иконите там, по иконостата. И той е отец Веселин. Абе, стига сте обирали праха по иконите, бе. Абе, само прах събирате. А не, не, той има енергия, бе. Какви енергии? Е, това е една лъжа. Това е лъжа. Енергия има в образа на той, който е на иконата, а не самата икона. Е пълна с енергия. Ама какво да правим? Това е. Това сме. И така че, това е отговора, брат Христо. Чудесата утвърждават вярващите. Но чудесата не правят вярващите. Не правят вярващите. Хора има, хора, които са видели много чудеса, но казват, еми, съдба, еми, провидение, ами, случайно. Случайно. Случайност. Случайно е станало така. А живота на всеки човек Господ допуска да стават премеждия, за да се замисли. Във всеки човек има премеждия. В живота му е ставало така, че се е измъкнал и Бог го избавя, за да се замисли. Освен това Бог го благославя човек. И с невиделица го благославя нещо, пак да се замисли. Но той благодарение на тия. Има благодарение на ти, благодарение на той, благодарение на ти. Оп! Тогава Господ срива всичко. Е, защо като е милостив Бог, сега ми се случи това, защото си не благодаря. И така запомнете това. Аз съм свидетел хора, които са видели изцеление на близък човек. Генерал Шипков командва с ракетни войски в България по това време. Жена му болна от рак на белия дроб. Лекуват я правителствената болница, викат го време да си вземе жената и му казват, остават 5 дни живот на жената. Да си тук да не умира в правителствената болница, те пак се пазват за реномето на болница, да не има там много умрели и да си починава в къща. Извикаха, не отидахме, помолихме се. На петия ден тя отива пеша до правителствената болка. И той го видя, и той знае. Той знае, повярва ли? Ще ви кажа какво стана с него. След няколко години той се разболя от рак на белия дроб. По същия начин. И се обажда на жена си. Абе, Савке, ти какво направи, то оздравя, бе? Аз ти казах какво направих, молих се на Бога,
извиках едни братя да се молят за мене, помолиха се и аз оздравях. Ма и аз вика се молих, ама не вярвам да има Бог. Как се молите? Видя ли изцелението на жена си? Видя. Повярва ли? Не. Не повярва. Е, и нали, тя ми разказва тези истории, викаме, какво стана с мъжът, какво стана, умре? Умря, декларира, че не вярва, че има Бог. Той се бъде, Боже, ако ти съществуваш, ако ти има и цари ми, ама не вярвам да ти има. Ама моли се, вика, ама не вярвам да има Бог. И на кого се молиш, бе? На кого се молиш? Ето той видял и изцелена жена. Пенка, от, сестра Пенка от Ямбо. Товар в главата. И аз говоря с мъжа и, и той казва, аз съм военен, аз съм атеист. Но ако вашия Бог изцели жена ви, без да отваря черепа, аз ще повярвам. Ще капитулирам, защото съм военен и ще повярвам. Викам, що не вярваш, отиде в другата стая да не пречи на молитва. Помолихме се, молихме се и тя вижда видение. Една ръка, една змия, като ръка дебела, така змия, излиза от устата, от главата, от челото. Беха си вземали отцветител, трубеше 8 долара, за да и бият отцветител, като я оперират да видят там, какво да режат, къде да режат. Отиват в болницата, слагат на скенера, няма го рак. Карата е военната болница, няма го. Повярва ли той мъж? Капитулира ли? Вместо това се пропи. Пропи се и умре. И жена му говоря, бе, ти знаеш, бе, аз умирах, бе, ти, ето документите, бе, повярва. Случайно. Тия хора са някакви екстрасенси там. Не само те, на мен са ми казвали, братя там от Балтийска, за брат Петре, ти си екстрасенс. Повярваха ли? Не са повярвали. Молихме се за едно момче от Балтийската църква. Аз съм ми казвал, а рак на орта. И не може да се опира. Не може да се опира, защото сърцето на орта е рак. Молихме се, Стефан се казва, момчето е живо и здраво и сега. Слава. Моля. Слава Богу. Слава на Бога. Ама неговите брати от Балтийската църква. Не, ти си вика екстрасенс. Ти си положил ръце върху Стефан, ти си екстрасен, имаш биотокове. Никакви биотокове нямам, бе. Ни, аз имам някакви биотокове и ти имаш, всички имаме биотокове, защото ти биотокове, нали, ето, реагират, нали, движиме се, крака, ръце, има биотокове. Така че, ето, Стефан го познава, повярваха ли, видяха ли, видяха ли, повярваха ли, не повярваха. Не повярваха, аз съм свидетел на на други хора, които лекарите ето казаха за Светлана. 24 професори, консулти събират и казват на родители. В световната практика няма изцелен човек от тая болест. Ученичка в 9-ти клас, в диагнозата е лупус. На български вълчанка. Тая вълчанка има, така ми го обясните, между плетъчното разстояние е увеличено нещо некъде и клетките не се хранат. И това, което тя поема като храна, все едно не влиза в, и започва да ослабва. И тогава организъмът започва да се храни от собствените си органи. И почва да изяжда черния дроб, да изяжда и се храни от собствените. Ето вълк, вълчанка. Няма и среден на световната медицинска практика. Молихме се за Светлана, ученичка 9-ти клас, аз отидах в беше Александровата болница, на една дреха, подадох и дрехата. И казах, като завърши средно образование, мислила ли си, какво ще кандидатстваш? И трябва и казах. Така, изведнъж се стресна, погледна ме, усмихна си, ами икономически. Излизаме вън, като те почнаха да говорят майки, баща и баба. О, то умира, то не значи, умира, то ще изследва. Млъг! Къде ви вярата, бе? Тръгнали сме да се молим за изцелено умира. Какво говорите? И баба и дойде, аз бех на село.
по пътеката търчи. Брат Петре, Светлана и Церена, Светлана и Церена. Светлана завърши средно образование, завърши икономическия, доживя до 30 години, 29 години и тогава отново се разболя. Само че не от Вълчанка, от Бъбреча е достатъчно. И Святия Дух казва там на един брат, да отидем в дома и да кажем на майката и на бабата, да напуснат партията, ако искат втори път Бог да я изцели. Защото те са докарали някаква магиосница в дома и тя е докарала отново проклятие в този дом. А тя била някаква, не знам каква си, лечителка и викаме, какво прави тая лечителка? Има вика един картон и взема една химикалка и е така, дръска, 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 дръска. И вика, направена ви магия, трябва да дадете едно яйце, да го занесе ви там в гробищата. Това какво е? Друга магия. Друга магия. И като, нали, момичето вече починаща, те се отказаха. Аз отидах, имаше две откровения. Първа евангелска се молихме, Янко, и една сестра Янко каза да се махне червения байрак от този дом, ако искат да влезат да яйцера втори път. А другата сестра директно каза, майката и сестрата да се откажат от партията, иначе Светлана няма да бъде яйцера. И на мене ми беше трудно, представате ли си, да отиде и да им кажа за тия партийци, когато на Светлана дядо е бил командир на партизански отряд. Но отивам, Господ, Господи, ти с мене, аз с теб. И им каза мислената, те се замисли и казаха, нашия живот е преминал, младостта ни, живота ни, става партия, ние не можем да се откажем от тази. И аз си тръгвам. И тя е започнала, майко, настегни, Чичо, Петър и му кази, че откажеш от тази партия, защото усещам, че силите ме напускат, потъвам и ще умра. Обаче тя не дойде да каже тя, не на мене да каже, а на Господ да каже. Отказвам се и да го изпълня. Видяха ли церение на човек, който в световната медицинска практика нема и церен? Видяха ли го те? Повярваха. Не става, ето, аз ви казвам. И после като ми говорят за прераждане, майката ме пита, а ти не вярваш ли прераждане? Ма какво прераждане? Вие коя Библия? Имате ли Библия? Има. Четете ли? Ма чета я. Ма знаете какво пише Библия? Ами нищо не пише за прераждане. Пише, на човечеството ти е дадено един път да умрат и после съд. Къде го прераждат? Един път умираш и просто нема прераждане. А, ние мислиме, че има прераждане. Защо мислите? Защото не искате да повярвате. Какво да правим с тихо? Разбрахте ли? Чудото не прави вяра, но утвърждава вярата на тия, които вярват. Това е брат Христо, което мога да ти кажа. А някой може и да повярват, но някой. Един пример пак, един, който е повярвал. Пътувам във влака, седа до мен един офицер, хвара си куфарчето, вади Библията и почва да чете и аз му казвам. Разбирате ли това, което четеш? Абе, вика, трети път ми задава този въпрос. А вика, Филип е задал този въпрос на скупеца. Разбирате ли това, което четете? Вярвате ли го? Абе, вика, бех страшен атеист. И дойде той, Питър Юнгрен, аз не съм бил тогава, Питър Юнгрен и моята вика, тъща, трябва да отидем там, сина ми има проблеми, абе, бабо, абе, това, ама хора, вика, там с колички стават от колички, глупости стават. Те са платени, вика, на тоя шарлатани и той като се моли, те стават от количките, ура, ето Бог го изцели. Не вярвайте на тия глупости. Ти ме закарай там, па ти ходи къде искаш. И аз, вика, я закарах и закарах колата там. Там казах къде некъде я закарал. И отида в градинката срещу театър. И той било там, е било
евангелизацията до мавзолея. Тогава може би и мавзолея си. И едно момче вика, докараха Господ, вижте какво прави. Докараха едно момче, кожа и кости такова, което е парализирано, до пейки. Води го там, кара го един мъж и казвам, какво е на... Еми, така се роди парализирано, не може да ходи. И ето на това държе, надяваме си, този човек се молил за болни и за раби. Как се моли за болни? Как ще стане това за теб? Той е вика, като почна пита Юнгер да се моли и това дете се надигна от количката и тръгна. Но като върви, вика, не знае как да ходим и върви така. Не знае. И почна да ходи по алеята и почна да тича. И аз се гледам и си чуда. И го видех с очите си. И се връща къщата му също, а тя беше учителка. Учителка, но вярваше, да. Имаше проблеми с синей. Синей се оправи, той виде това нещо и аз вика, повярвам. Ето, видя чудото и повярвам. Един офицер, атеист. Ама другия офицер виде жена му, че изцели Господ от тумор в главата и вместо да повярва се пропи. И си отиде. Така че едни вярват и се утвърждават вярата, а други се ожесточават. На халите се нагло един човек с един крак. Понеже пък сестра ми вчера ми подаде лека на архимандрит Серафим за... Аз съм е чел. Значение на страдание. Викам този човек с един крак, страдал е, съм му поговорил за Бога. Викам ти, си измъчен човек с един крат, трагедия, какво стана, катастрофа ли, какво. Обаче пък такива хора като тебе, Господ ги обича и ако вярват в Бога, живота не е само на тая зима, има вече живот. Той с патерите. Като замахна, вика така срещу мен, вика, ударат патерите. Така Бога, няма Бога, ако имаше Бог, шеха ли да ми отрежат тръпя. Какво става? Едни хора се смиряват, а други се ожесточават. И от, ето, от страданието едни хора ги смиряват, други се ожесточават. Зависи от човека. Брат Христо, ако имаш да допочваш. Втория стих, който исках да прочета, е в това, което второто го каза. И 23 стих. И когато беше в Йерусалим на празника Пасха, мнозина, като гледаха чудесата, които той правеше, повярваха в Неговото име. И надолу пише, че той не им се доверя, защото те са неочистени. Та мисълта ми е, че има една поговорка, за това станах с тия два стиха. Така е християнска или евангелска, че вярата прави чудеса, обаче чудесата не прави ли вяра. И аз някакси не мога да приема, затова станах да ги прочита, брат Петър, а ти достатъчно го обясни. Прощава, ако има нещо. А, добре. Добре. Да се молиме. Други въпроси, ако има, питайте. Моля ви, кажи сестра. Аз искам да благодаря на Бога, защото децата нали, бяха тук, дойдоха, всичко премина добре. И след това, като си заминах, имах една болка много лоша, тога много силна. Така Бог ме насочи към правилните хора и се чувствам по-добре. На всичко благодаря на Бога. Но имам една, така, едно нещо ме дързае, че не бях много настоятелна за едно момиче, аз се обадих даже веднъж на телефона, но после дойдохме до тук, нямаше нещо служба, както иде. За едно момиченце беше с инсулт или с някакво нещо по-сериозно, това не знам точно. И молихме се и то си премина. На 27 години. Аз така се опеквам, че може би не съм била настоятелна на нещо да. Ами и би сега, не дай да се укорява, защото нищо не става пред Божията воля. И ние не знаем какво Господ има предвид, защото обид се е предвидел. Верно е, че Той променя нещата. Но трябва човек да повярва, но да може това момиче, което е целено, ако е целено, да стъкне Божия път.
Защото представи си, що си остане невярващо и да го и вечно. Така съм чула, но не съм сигурна, че бабата ходи в Евангелска църква, не го сам си момиш. Да. Да, нито нищо не мога да кажа, нали, но да съм чула. Тя знам, че... беше в кома и работи. Проповядва се, че вашето любов е безусловно. Това съм го слушал да се проповядва. Че и царената Бог не иска болния да вярва. Ма не е така, Исус каза, който не вярва е усъден. Който не вярва е усъден. Няма да става. Това, което чух в телевизия, българска християнска телевизия, да? Там Благовест Белев, да, беше поканал, да не сгреша кой точно, 6-7. От някой той кани е въки... Или от Варна, или от Бургас, с една особена фамилия, Бохончев от Варна. Говорят за това, не делата, а вярата спасява. И толкова ясно е казано в Божието Слово, толкова ясно е казано. И вярата, и делата не може да се разделят. Те, ако може, апостол Яков го прескачат. Не знаеш ли... Ама натърква, не делата, бе. Кой ви кара да по този начин да... Ти ви да прочитат вяра, без дела и мъртва. Да, кой ви кара да го натрапват това толкова? Ти ви така ми... Ама така са научили. Ясно е, че само делата, само някакви действия човека няма да го... нищо няма да му прочитат. Ама делата са различни, ти са от вяра, ти са от... Да, тя натърква от това, че спасението ни е дар. Да. Това е по-благодар. Думата по-благодар, значи незаслужен дар. Обаче... Да, всичко е дар. Джон Олсен... Не Джон Олсен, а братята Уайсен. Джон Уайсен казва. Делата са следствие от вяра. И ако няма дела, това значи, че не има и вяра. Те са свързани. Ние се спасаваме по благодат чрез вяра. Но ако сме спасени, ще трябва да има следствие на спасението ни дела. Ако няма дела, какво значи? Празна вяра. Това казва апостол Яков. Вяра без дела е мъртва. Мъртва. Така че те не може да ги разсъдели. Когато говорим за спасението, то става по благодат чрез вяра. Спасява Господ грешник и казва, вярвай и ще се спасиш. Но ако си спасен, трябва ли да продължиш да крадеш, да лъжеш, да блюстваш, да мръсуваш? Еми, значи не си спасен. Значи не вярваш. Ели пък, вече нямаш страх от Бога, ти си продължаваш да живееш как си искаш. Еми, не става. Така че вярата и делата не може да ги режеме и да кажеме, няма нужда от дела. Еми няма нужда от дела, ама Исус ще ти каже в съдния ден, къде си ти делата. Ама аз вярвах, вярваше, ама какво да правиш? И после този пример там с разумния домостроител. Защо го казваш? Защо казва и какво казва? Какъв беше разумен? Слуша се Словото Божие и го изпълнява. А други какво правиш? Слушаше Словото, но не го изпълнява. Все като не го изпълнява, нали вярваш, ама не го изпълнява. Нема, ще дойде време. И какви беха тия петте девици, неразумните? Точно това са петте девици. Едните слушаха Словото и го изпълнява. И имаха в себе си тая вяра от делата и вярата се допълваха. Другите слушаха, но не го изпълняха. Това са мъдрите и другите са неразумни. Нали, това казва Исус. Мъдрият домостроител е домостроител. Слуша Словото и го изпълняха. Неразумният слуша и не го изпълняха. И какво стана, когато наближи времето да дойде? Ами гаснат и светилниците, ние вече вярата ни...
Вярата ни пада. Защо ви пада? Защото нема подплата, нема основа. Вярата ви е само слушане и нищо не изпълнява. И кога ще гасне вярата? И точно тогава гасне. Когато ние слушаме, словото говориме, препираме се и нищо не върши. Нищо не върши. А вярата се утвърждава, ето, от такива чудеса, от посещение на болни. Нали, аз съм свидетел, когато отида при някой болен, аз се насърчавам. Аз отивам да го насърча, а си отивам аз насърча. Болен бях. Нали, гладен, бос, гол. Не ме посетихте, не ме нахраните. И това какво значи? Ама там пастирът ни каза, че не има нужда от дела. Еми нема, ама не ви познава. А на другите, които имаха тия дела от вяра, гладен бех, нахранихте ме, бол бех, обухте ме, гол бех, обляхте ме, странник, приехте ме, влезте в радостта на господаря си. Ма Господи, къде те видехме? Гол бос, доколко сте сторили това на един от тия най-малките, на мене са го сторили. Какво е това? Дела. Дела от вяра. А, нема нужда. Е, като нема нужда, тия дето казват, нема нужда, знаете защо нема нужда. Имаме нужда от много пари, нямаме нужда от дела, ние с вяра се спасили. Поставайте се, ама защо го казвам? И бесовете вярват и треперат. И треперат. Не може да ги разделям. Мартин Лютер не обичал Евангелието на Яков. Това посланието на Яков, защото той говорил за дела. Ема, възможно ли? Не знам. Тръгваш ли? Много здраве на кака. Ако някой бърза друг има, ваш да не закъснявам. Това прокладва е пълното Евангелие, не половинки. Другата страна пък тия, които искат да спасяват с извършене дела без да вярат, няма да стане. Ето аз ви казах да Драгойче. Нали? Виждам го седнал на един стол. Целият около него с бисери. Това са делата му. 3200 операции, при които е помогнал на много хора. Обаче не вярвам. Ползват ли не го ползват? Тия добри дела не го ползват. Няма да се моля, не вярвам на Исус, вярвам на Бакай. Няма да ти помогна. Има много хора, които така, като им се говори за техни болни и че трябва да повярват и тръгват да казват, ама те са много, и той е много добър човек. Вика, много често. Да, по чий критерии е добър този човек? Как го определите така, собствените критерии? Това са хуманисти. Много е добър, ние сме свидетели, Димчо е много директен, вие го познавате Димчо, като един при такъв болен човек, това дето го хвала там черно, и ти излезте малко да го попиташ. И той, питам те Боже, излъжиш ли, че се лудиш във пада? Това прави ли? Прави. Това прави ли? Прави. Това прави ли? Прави. И нали си много добър, защо го прави? Ама. Радвай се, че го призна, защото Господ ще ти ги прости тия грехове. Радвай се. И като подбра там един пастир, му вика, това прави ли той? Ти нямаш право да ми дава за въпроса. Добре, бе, задай ми този въпрос на мене, ви казвам, не съм го правил. Ако ти не си го правил, ще кажеш, не съм. Ама защо не смеш да кажеш, не съм, защото си го правил? То не е твоя работа. Не е моя работа, ама няма да получи изцеление, колкото си пастир. Признаваш си греха и се освобождаваш. Ами добре, да се моли, вече времето. Беше на операция се прави ама първият етап, като изследват материала, може да има още един етап. Добре. Господи, благодарим ти за Твоето Слово, благодарим ти за тая възможност, за това малко салонче, където имаме право да се събираме в Твоето име. Молим ти сега, помилвай ни, ние сме като децата, но Твоето Слово говори, че трябват и дела, вярата трябва да бъде подплатена
от дела, които са следствие на новорождението, следствие на вярата, следствие на това, че ти си в нас и ние сме в тебе. И затова ние те молиме, Господи, за тия души, които са в тежко състояние. Молиме те за сестра Елена, тя е оперирана сега от рак. Ние те молиме да умъртвиш тия туморни ракови образования в тялото й, да изсъхнат в името на Исус и тя да бъде изцерена и живота й да продължи. Господи, молим Те за сестра Радка също да я изцериш съвършено. Молим Те за сестра Емилия да премахнеш болките. Молим Те за този брат. Людмил. Молим Те за съвършеното му изцерение. Разбрахме, че има подобрение. Но да даде Господ пълна победа и пълно изцерение. Молим Те за Симеон да му даде смирение. Молим Те за брат Христо да го пазиш от всякаква измама на лукавия, от съблазните и хитростите на лукавия. Молим Те, Господи, за сестра Емилия, помогни да се разрешат проблемите и благодарим Ти, че нещата започнаха да се възстановяват. Милост за брат Ясен, милост за брат Панчо, милост, Господи, за Павел. Пълна победа и пълно изцерение. Господи, слава да бъде името Ти. Молим Те за брат Веселин, бъди с него, ръководи го, пази го, помагай му, възстанови го, съвършено ги възстанови. Молим Те за сестра Станка, укрепи нея, мъже и децата й. Молим Те за брат Иво. Господи, пази го, ръководи го, помагай му, благославяй делото на ръцете му, това, което работи. Господи, молим Те за сестра Нина, за пълно, съвършено и царение на очите и благодарим Те, че нещата са тръгнали. Милост за брат Тодор и цари, черния дроб, бъбриците, молим Те за отец, как се казваше? Стефан. Има проблеми с бъбреците. Господи, изцери бъбреците му. Помилвай го. Той е Твой служител, Господи, Православната църква, но и Той е човек и Той има проблеми. Ако Ти е съгрешавал и се отклонивал от Евангелието, върни го в пълното и чисто Евангелие и изцери го. Ние го познаваме като добър човек, но Ти си сърцеведец и изцери, ако има наследствена обремененост върху него, отсечи я, унищожи я и му дай съвършено здраве и съвършен мир. Молим Те за сестра Цветанка, за Цетка, помилвай я, благослови я, премахни, Господи, това, което й пречи, отстрани това, което я притеснява. Молим Те за Антоанет, пази го там в Германия, бъди с него. За Иво, дай му дух на покаяние да остави цигарите, алкохола. Господи, помилвай ни, молим Те. Господи, бъди с нас и ръководи ни. Молим Те за Владимир, Господи, пълна победа и пълно изцерение на духа, душата и тялото му. Сега Те молим, мини от глава на глава. Мини, Господи, от сърце на сърце. И премахвай главоболия, премахвай болки в стави, в кости, и изцерявай бъбрици, и черни дробове, панкреаси. Господи, дай ни съвършен мир и съвършено изцерение. И сега Те молим за брат Иван. Господи, лукавия го е подмамил да изговори тия хули. Ние Те молим да му дадеш дух на покаяние, да извика, да изплаче в психиатрията и да го върнеш в семейството му. Помогни на жена му, развържи брат и там в този дом е трагедия. Господи, помилвай ги, смили си за тях. Господи, нема кой да им помогне, но Те молим Ти да им помогнеш. Молим Те и за моята сестра, прилушало и на църквата нещо. Има проблеми, моля Те да я освободиш от тая измама, която се е хванала, че човеците трябва нищо да не едат, много малко да едат. Тя чете такива
Життя на светиите, които светиите ядели по една коричка само вечер. И ние знаем, че два момичетата го правят и стигат накрая до анорексия. Ние те молиме, помогли да се храни нормално. Господи, тя е на възраст, ние ти благодарим, че се до сега е на крака. Но и цари, ако нещо се е натровила, моля те да й помогнеш, да очистиш отровите и да й цариш съвършено. Господи, благослови всички нас, които стоиме и викаме пред Тебе. Пази с нас утрешния ден. Пази ни от пътно-транспортни происшествия, пази ни от настинки, от заболяване, ето времето ще застудее. Бъди, Господи, ни съветник и давай да бъдем мъдри, както животните, когато има течение, те се крият, разбират, а ние, човеците, сме глупави, стоим на течението и после питаме защо сме настинали. Дай ни да бъдем мъдри, както казват Словото Божие, преди да се разболеете, погрижете се за здравето си. Молиме те, Господи, помогни ни, дай ни мъдрост, как да се погрижиме за здравето си, за да не бъдем пронизвани от различни страдания. Молиме те, благослови нашите поплът роднини, ръководи ги, пази ги, помагай им, благослови нашите сънародници, пръснати по целия свят. Също така те молиме, където и да са, да им помагаш, а и също да ги паиш от всяко зло. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче, Свети и Праведни. Да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е само, който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свет и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и нас удовлеще има край и Духа си Твой, Господа, животворящия, който от Отца изхожда и комуто се поклавиме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин.
Господи, смили се и над сестра Лидия, която е между нас. Разреши проблема на брати. Господи, във спора с сестра му, мир дай и в техния дом. Помилвай. Амин. Така, ако има. Елена. Елена. Елена, която е оперена, да. Виждам една ваза, брат Петре, с вътре едни бели цветя, много ми приличаха на бял равнец, ама цветя, защото по-едри от бялния равнец, така виждам. Ваза с бели цветя, които приличат на бял равнец. Съд за почетна употреба, за украшение. Амин. Ай, Боже Господи. Отец Стефан, отец Стефан, да. Видях едно небе синьо с такива светло-сиви облаци и постепенно така картината слиза и се намирам в, виждам всъщност храма в село Чеканчево, аз само един път съм ходил и то с него, там той служи май и Чеканчево. Да, да, той е там. Небето. И слиза картината и храма така отвън, като е малко направен, не лошо, той е стар храм, така малко като благолепен. Еми, малко облачно небето, но да. Не е много, да. Много облачно. Да, половината е светло-синьо. Не му взях за брат Иванов, по-скоро за сестрани. Не знам кога, кой век е било това, когато човек иска да говори, слага по една такава фония, конус, рупор ли се да. Казва, и той предълно вика. Е такъв рупор виждам, че нещо излиза от него за сестра ни. Ама дали за нея, дали за нея и се, трябва да и се вика така по-силно, или тя нещо трябва, не знам. Да. Не знам. Имаше една неделя ми така много говори, че било с тобой да и доктор е викам. Абе, баба, но ти си сърцето, бе. С многото говорили сърцето отслаба. Защо отслаба? Защото не дишаме ръкомерно. Давай. Така, понеже още преди молитвата имах за Иван видение, като говореше за него, значи виждам един черен плащ на метал такова с качулка и от качулката се подава череп. Предполагам, че скелет е наметнат с това черно на метал. Не знам. А кой за кой сме говорили? За Иван този, който е с шизофрения. Това е демон. Да. Дух на смърт. За Емилия и за Христина. Виждам една стара кола от началото на 20 век върви. Шарена така, шарена кола. Ами има стари разправи и това. Тя трябва да прости от сърцете Мирушка на родините. От сърце. Те са такива. Хората, които не верват, те са материалисти и не ги интересуват. Нали, имаше, аз ви казах за един в Сълта Слави. Братовчени вика, ходят на църква, редовни се, молят се и лъжат без да им идват. Това значи това? Не са се покаяли. И хора не са новородени. И тя също не трябва да се очудва на това, че хората са такива. За Елена, оперираната от рак, виждам една лодка в водоем. Стои. И вътре в лодката една жена, наметната така с наметало, но и дори лицето й не се вижда. Но ми се казва, че е жена. Не знам. Да, не виждаш какво. Еми, домашна църква. Така. Да превърне дома си в църква. Да се моли и да вижда. За брат Иво. Виждам го. Седнал в едно кано, лодка кано от тия състезателните лодки. Те и хората употребяват такива лодки, да, но седи в лодката в водоем. Не се движи лодката, защото няма весла.
А за колко души е Лот? Единично. Едно към. Единично. Това виждам. Местото на състезател или на човек. И неговата църква е единична и той работи там по, по проблема с предаванията и така. Служението му е единично. А, когато се моли Господ да бъде с нас, виждам маршируващи войници в строй. И трябва да бъдем дисциплинирани, за да бъде с нас. Така. За сестра ти, значи виждам... А, да, свещено служител с червени тържествени одежди с златотъкани нишки. Има такива одежди, виждал се. Вие може би трябва да... На тържествени богослужения особено. Трябва да търси помощта на църквата на свещено служител. Тя в очите уважава светиите, това чете, това се занимава. Да се погрижим за себе си, когато се молеше. Виждам един лекар с бяла престилка. Лекаро и цери сам себе. Да. За българите в чужбина виждам малки маргаритки на зелена морала. Некои българи, които са отишли атеисти, ще доведат като хубави цветялца. Защото и материалното благословение променя някои хора. Промени. Ние мислим, че богаташите са лоши, алчни, но между богаташите има благородни хора. А има бедняци, които са по-алчни и по-зли от богаташите. Защото са жестоки и алчни. Нали, от опит ви казвам, казвам съм и оле човек, дето просише пред бачо Киро с скъсани обувки, скъсани чорапи и после оказа, че под леглото му един, едно грамадно корито, пълно с пари и с нови. А иначе зол. А то е просик. Но алчен, нали, сребролюб. Може да, там има ли друго? Има за символа на вярата. Един лъскав вертолет, ама тъмен цвят, по-към черния цвят. Но е пътнически, не е военен. И се във въздуха лети. Ама сякаш стои така някак. Може би с някаква спасителна операция, не знам. Е, сега в Прихарви виждах много вертолети, в които във водата са хората и те ги изтеглят с въжета нагоре. Спасителни въжета. Ето Доналд Тръмп, $1 милион даде за Харви. Да. Така че... А искам да благодаря, защото на идване се случи буквално чудо на спирката на тролея малко по-надолу. Както си вървех, стигам на спирката и един брат ме задминава с колата. Дава червено на следващото кръстовище, което е на няколко крачки, аз му почуках. Викам, Господ те прати. Благодаря. Добре, да, завърши. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата на Господ Исус Христос, в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи. Възстановихме го това събрание. Пак сме се събрали.